в BTV новините. Сега отново към COVID-19, но какво е да го пребориш? Ще разговаряме с депутатът Хасан Адемов, който вече се върна в пленарна зала. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Как сте? Благодаря, добре. Как изкарахте болестта, господин Адемов? Вижте, аз съм един от хората, които в началото на тази епидемия смятаха, че това е леко заболяване, което протича по типа на вирусните заболявания, които ги има всяка година. Действително това е така за една по-голяма част от заразените. 70-80% изкарват на практика заболяването без да имат каквито да е симптоми. Има една друга група, които са в средно тежко положение. Към тази група спадам и аз. Моите клинични прояви бяха в тази група. Има, разбира се, и тези, които са с придружаващи заболявания, при които заболяването протича изключително тежко. Една голяма част от тези стигат и до реанимационни отделения. Като лекар как го усетихте? Защото най-вероятно сте си правили анализи на това как реагира организма включително, но казвате средно тежко. Как се изразява? В момента, в който имах температура, субфебрилна температура 37,4-37,5, без да имам други оплаквания, реших да се направя рентгенова снимка, при която се оказа инфилтративно засенчване, бронхопневмония в дясно, което беше сигнал, че става просто точно за това заболяване. Но не сте имали други симптоми, не сте подозирали, че... Те се появиха след това, в хода на лечението. Искам да се възползвам от случая и отново да благодаря на хората, които поставиха диагнозата, тези от Александровска болница и тези, които продължиха в ВМА, в инфекциозната клиника. И те направиха всичко възможно да изглеждам по начина, по който изглеждам сега. Да, животът ни се връща, или поне се опитваме да се върнем към нормалното. Сякаш COVID вече изчезва, но всички специалисти казват, че той няма как да изчезне. По-късно в предаването отново ще говорим на тази тема с доцент Атанас Мангаров, но вие притеснихте ли се от тук нататък? Какви бяха другите симптоми, за да може и хората все пак да получат допълнителна информация? Притеснението идва от това, че има неизвестност и страх от това по какъв начин ще протече заболяването. Появиха се симптоми, които са характерни за това заболяване. Кашлица, която е непродуктивна, без храчки. Тази кашлица е изключително мъчителна и тя е всъщност един от основните симптоми, който води до по-нататъчните осложнения. Разбира се, вирусната инфекция отваря врата и за бактериална инфекция, която изисква друг тип лечение. Това лечение беше проведено при мен. Но най-важното е страхът от неизвестното. Очакването за това какво ще се случи. В един момент, в който в хода на лечението се почувства подобрение, тогава вече нещата влизат в нормално росло. А имаше ли го това подобряване и след това отново влошаване на картината? При мен не, всеки случай е индивидуален. При мен нещата вървяха прогресивно. Една част от лабораторните изследвания бяха с изключително сериозни резултати в посока на това, че става въпрос за сериозен възпалителен процес. Мога да цитирам само едно число. C-реактивен протеин се казва един симптом, една клинична изява на това заболяване, лабораторен показател. Нормата е 5, при мен беше 265. Сега норма 5, 265. Да, сега. Това е много характерно за това заболяване. C-реактивният протеин, характерен за възпалителен процес, почти при всички заболели, показва приблизително такива стоености. Сега е съвсем нормален. Последното изследване е 4 в рамките на норма. А антитела имате ли? Да, имаме антитела 12,5, което е един добър показател, че имунният отговор на моя организъм е нормален на този етап. Радвам се, че сте добре и се надявам при повечето хора да протече по този начин, не дай си Боже, ако бъдат заразени, за да няма допълнително осложнение. Смятате ли, че управляващите се справиха с ситуацията или се справят включително с излизането, разклаването на мерките в този момент? Отговорът на този въпрос е неразривно свързан с резултатите, които са постигнати, а те на този етап са задоволителни, което означава, че управляващите, особено в противоепидемичните мерки в медицинската част, се справят. Очевидно е, че по отношение на социално-икономически мерки има още какво да се направи. В момента мерките, които са предприети, действат по един така доста задоволителен начин. Например, мерката 60/40, която е доста критикувана в началото, след предложението на Движението за права и свободи, осигурителната вноска в частта на работодателя да се плаща от държавата, от фонд безработица на държавното обществено осигуряване. Нещата са малко по
такава по-добра светлина. Мога да ви цитирам данните от вчера. 13497 работодатели са подали заявление за 219800 работници и служители. До края на месец юни, вероятно, тази цифра ще набъбне още повече, което означава, че тези хора запазват своята заетост. И нещо друго. От 1 април до 18 май Националния осигурителен институт е изплатил на 5509 работодатели за 78144 работници и служители, 28 300 000, като имаме предвид, че във фонд Безработица по закона за бюджета на Държавното обществено осигуряване има близо 500 милиона и сега с прибавените 1 милиард, 1,5 милиарда изразходвани са на този етап 28 милиона. Това означава, че може дизайна на тази мярка да се промени, така че по-голяма част от работници и служители, които имат нужда от тази подкрепа, да я получи. Казвате да се промени дизайна, тя може да се преформатира, да стане 80 на 20 или в някакъв друг формат, или 60 на 0. Това е въпрос, който работодателите предлагат. И то преди всичко, защото споменахте нещо много важно. Отделен 1 милиард са се възползвали, да, голямо количество фирми, но не толкова много, колкото се предполага, защото 28 милиона на фона на 1 милиард не е голям. Средната компенсация е 32,65 лева. Ако сметнем тези 219 хиляди, ако предположим, че ще станат 300 хиляди, да кажем, до края на месец юни, или, айде да кажем, 400 хиляди, това означава 120 милиона. Къде е 1 милиард, къде са 120 милиона? Затова тази мярка трябва да има... Какъв вариант виждате, че тя ще промени дизайна си? Надявам се, че дела на работодателите, както те настояват да спадне, да се увеличи дела на подкрепа за сметка на бюджета на Държавното обществено осигуряване. Добре. Говорим обаче през последната седмица за 9% ДДС за заведенията и развлекателния бранш. Това вчера мина на първо четене в бюджетната комисия в парламента, но заседаваха още две комисии, социалната, в която... Още в 4 комисии се разглеждаха, да. 6 законопроекта, като само бюджетната комисия разгледа 6 законопроекта, а другите комисии разгледаха проекти, които са свързани с предметния обхват на дейността на съответните комисии. Много критика имаше от финансовия министър и поне аргументи, които той изпрати до Народното събрание. Общо е, че ако бъдат приети всички тези 6 документа и предложения от партиите, над 1,700 милиона... 1,763 милиона е дефицита, който би се появил, ако се приемаше тези проекти. Голямата дискусия за това дали да има диференцирано ДДС или не. Преди 20 години в България е решено в посока на това да има данъчен модел в България, да изглежда по начин, по който да има ниски преки данъци и широка данъчна основа при единна ставка на ДДС. Сега пробива с предложението на управляващи за намаляване на ДДС в ресторантьорския бранш и за книгите, да не забравяме и книгите, дава, отваря вратата на Пандора, както се изразяват някои. И не случайно има 6 проекта, които така поставят сериозно въпроса, кои от стоките и услуги са по-социални от другите. Тази дискусия е една от вечните дискусии по отношение на данъчна политика във всяка една държава. Само че финансовият министър каза така, ако бъдат коригирани всички тези 6 предложения бъдат приети, тогава ДДС се вдига на около 24%, нали така? А корпоративният данък на 17-18%. За да може да бъдат компенсирани тези 1,700 милиона, трябва да има промяна в останалите параметри. Такава промяна на този етап не се предвижда. Управляващите разчитат тези 275 милиона, които са за тази за следващата година, да бъдат компенсирани с по-високи приходи. Това обаче е в сферата на пожеланията на този етап, защото за всички е известно, че този сектор, за който говорим в момента, най-голяма част от тях е в силата зона. Да, обаче пък самите те, хората от сектора, казват, ако бъде намалено ДДС-то, ще изсветли голяма част от бизнеса. Това актуален аргумент ли е? Защо може ли да подейства по този? Това е аргумент в сферата на пожеланията. Не случайно държавата се ангажира с едно друго предложение. От 610 минималния осигурителен доход се вдига на 800 лева, за да може по този начин, поне при всички положения, приходите ще бъдат увеличени дори и на базата само на това предложение. А дали ще бъде осветлен сектора на базата на анализа, който ще бъде направен в края на тази година и в хода на бюджета процедура за следващата година, ще даде съответните отговори. Добре, ДПС кое ще подкрепи, за да приключим с това? ДПС ще
подкрепя предложението, което е за детски храни. Ние сме направили един сериозен анализ детски храни на децата до 3 години, в това число е фармацевтичен продукт и памперси за деца до 3 години. Във връзка с демографската криза ще подкрепим и за ресторантьорския бизнес, защото ние смятаме, че те са сферата и сектора, които пострадаха от директния законов текст, от заповедта на министъра на здравеопазването. Те затвориха, нямаха никаква дейност. Разбира се, че има и други сектори, които се подпомагат по различен начин, например автотранспорт. Той ще бъде подпомаган с тези 290 лева, които са от оперативната програма развитие на човешките ресурси. Добре, много благодаря за това участие. Ще продължим да следим всички, включително и противоречията между управляващите, които се появиха заради намаляването на ДДС.